Мои стихове. По гърбицата на живота клатушках се. Та до сега. Сама надянала хомота на себе си и на деца. Преминах през пустинна буря. Не срещнах никъде оазис. Досетен дъх дърпах руля. С безброй вектори в живота. Базис. Дебнеше ме дявола, Юда. Не ме оставя и сега. Продукт на хорска алчност. Слуга не му останах до сега. Ръце протягам аз към тебе, създателю мой, вездесъщ. Исусе, Дево, синьо небе, подслон ми дайте, поне веднъж.